Включвам се от Южен парк по петицата да обясня за днескашната тренировка на лостовете. Идеята беше в рамките на 5 минути да се направят 50 набирания плюс 100 лици. Като това е доста силно предизвикателство. И понеже аз съм фен на предизвикателствата, реших да го пробвам. Като се стараех изпълнението на упражненията да бъде максимално чисто. Тази и миналата година направих доста предизвикателства в сферата на лостовете и на бягането. Особено миналата, сферата на бягането. И гледам да поддържам и надграждам доколкото мога. Който има интерес, мога да погледне в канала. Тази година направих от София до Бургас с колела и 12 часа предизвикателство, набирания и кофички. Та исках да кажа, че основната дейност, която правя, е лостове, или така модерно казано калистеника. Като се занимавам вече 10-12 години, като преди съм се състезавал тук в България и в чужбина. Сега, разбира се, спорта доста се разви, има много по-добри атлети и така нататък. И исках да разнообразя и с тази цел започнах бягането. Защото при лостовете, както знаем, съм товарал основно горната част. И с идеята да задвижа и затренирам долната част, почнах планини, планински преходи, малко по-късно и бягане. Като винаги много са ми харесвали предизвикателства тип издръжливост. Затова и правя такъв тип спрямо себе си. В началото на 2023 си поставих някакви цели за годината. Като целите бяха правя 3-4 състезания, от които Витоша 100, Панчарево маратона на 42 км с 1800 денивелация и още едно състезание, което се представя максимално добре спрямо подготовката ми. И като цяло успях за годината да си изпълна всички цели, след което за тази година намалих темпото и се съсредоточих отново в лостовете, тъй като доста съм градил там и просто не става така да ги изоставя. Нали, може временно да се съсредоточа в някакви цели в бягането, но изцяло доста трудно. Гледайте сега на видеото и до нови срещи!